Снимаш? Да. Здравейте, уважаеми дами и господа. Сега ще ви покажа как да оцелеем в Борила Максим Горки с моят оператор Георги Георгиев. Идвай го. И добре, начинът да стигнем не е много лесен, но е сравнително бързо. Покажи нашия гост. Това е Цезар. Цезар кучето. Той малко хапи лай и ни похапи. Но нищо, да ни бъде. Снимам. Рече излиза са от тук. Не е препоръчително тази стена да бъде докосвана с ръце. Някой си знае. Добре. Ще има доста лахи, ама почти не е нищо. Покажи нашия пазата. Трябва да се пазите от кучетата, като Цезар, който му е да бъде ритна. Тук сме палили огньове. И това е базата на нашия най-добър приятел Шугата. Ето вижте, малево и стена. И джамп. Изключително добре. И кейпълмейн. Това е най-лесното място за преминаване. Главния път. Ма разбира се, видеото е как да оцелем, така че няма минути главния път. Колко минути ставаха, оператор? Минута и 27. Добре. Сега ще видим сравнително лесен път, защото камерата не е много добра. Да видим да щупим фигала майка. Дай го там. Тук внимавайте, защото може да има много стъпла като това. Пиронка. С крива болка. Това място как се изглежда. Първо тука. Покажи им тука. Това е пункта за изкупване на пластмаса. И хартия. И хартия. Сега трябва да го кажа. Тук е много полезно да минете на зарян, защото това приведе два майка. Оператор. Добре. Тук по принцип имаме малко езерци. През толкова време не е по-голямо. Дай пай да отидем до водата. Оператор. Е тук за следваща едно. Не знам дали оператора може да мине. Баща. Добре, изпирам. Сега вдига още. Добре. Дървесина се е повече тук. И камъни. Сега сме се запътили там, където на тук и се е оборило. И подземи. Това беше нашата бивша база. Да. И трябва да разгледам да купим тук. За да може да ги там. Ой, камъни. Това е като връх шипка. Да подскача. Тук има един стъпки, което е странно. Ама не съдя хората какво правят тук. Мяс. След като минахме по очарователно лесния път. Да, е от тук. Игрището. Тук е игрището. Това е бившето игрище, моля да оператор, знам спичка. И тук има дървесина дълго, но трябва да се наседи, защото тогава не пункта не работи. Добре. Ще изглежда, тук няма къде са запътил Цезар. И ето това има една хубава дупчета, която може да подпаднете. И тя си чупите нещо и надали ще излезете после. За кучето кажи. Оператор, моля. Ето е, не се вижда много. Да погледнем. Не е много притичко. И това е след смъртта си в Борила. Което, за жалост, сега не мога да правя. Е, дупки. Което може да се види нещо. Може да не се види колко минути станаха, оператор. Ето тук е вход. 4 минути и 35 секунди. Тук е запушения вход. Оператор на там. Добре. Това беше малко. Да, отиваме към ваш наречен с нас подземе. Не, първо за кошмара всеки войник. Тук ще няма да наречем всичко с нашите войни. И тази територия може да намерим
Още го да пие. Също и гуми за колела. Ако искате, моите, знаете ли какъв хубав маникюр са? Топа, пръщето. Сега киша. Това може да качваш по гаражи, което е сравнително лесно заради изтечението на скоро дърво. И се използва като паркинг от хората в другия блок. Оператор не е толкова бързо. Първо ще минем през надупчената територия. Че са така, ще има много дупки. Циканите. Така. Сега студентите са пали да навадят релси. Оператор снимай всички дупки, ако искаш. И са спирал. Горелата също така има измис. Което не е много... Лятно време. Което не е много хубаво за тях. Ами се доставя на фабрика какво искаш. Ето един хубав пример на дупка. Тя е сега снимали тя е смахери снаряди. Сега не няма, защото и по-опасно от снаряда. Тя е точно в стилина. Те са правили експерименти с огън, къщички и... Това можете да видите деца, които се чуват. Да, вече ни идва тук. Аре, гоща се качим от къщи. Съвсем едно дупката покрива своя веригинета. В кавички. Очевидно е хубаво място. Има всичко и за спортови. По-нататък имаше и прашки скения, ама... Имаше. Ще стигам от това. Не дръж. Раз. Дай. И е добре.